Тя всъщност не казва прекалено много неща, защото тук говорим за една прогноза как ще застарява населението ни в средносрочен план и съответно как това ще се отразява на икономиките на европейски държави. Тоест, това, което ни казва най-общо този доклад за застаряването е, че лека по лека това, което имаме като разходи заради стара възраст, т.е. сумата от пенсии, здравеопазване, социална грижа и някои други по-малки разходи, лека по лека ще нараства в много европейски държави, но ще достигне своя връх към 2050-2060 и след това ще започне да се изравнява. Ние имаме това също и графиката за българските разходи за застаряване от като процент от брутния вътрешен продукт. Сега ще видят тази графика зрителите. Ето е. Очаква се пикът, върхът да бъде, както вие казвате, 2060 година. Да, точно така. Защото България е един малко по-особен случай. Тъй като при повечето европейски държави се очаква към 2040-2050 година лекото увеличаване на коефициента на плодовитост и раждаемостта да замести намаляващи мигрантски поток и горе-долу да стабилизира населението. Тоест да се променя възрастовата структура по-скоро към по-възрастни хора, най-вече благодарение на много силно увеличаващите се очаквана възраст и продължителност на живота. Докато в България това е по-скоро функция на много силното намаляване на населението. Тоест при нас говорим за една прогноза на намаляване на общото население до 4,9 милиона души към 2060 година. И това е съчетано и с застаряване. Тоест, при нас проблемът е двойно, което може да се каже. Какво би могло да бъде направено, господин Николов, при тази тенденция? Защото това са много пари, над 20% от брутния вътрешен продукт. Ами всъщност тази цифра не е чак толкова шокиращо голяма на фона на това, което има в момента като 18-18,5% от БВП за тези общи разходи. Тоест това, което най-вероятно по-голямата част от европейските държави ще опитват да направят и вече всъщност правят, е лека по лека да увеличават заетостта в някои групи, които в момента са по-малко представени на пазара на труда. Тоест, тук говорим по-скоро за по-възрастните хора с едно леко увеличаване на пенсионната възраст, постепенно, разбира се, обвързано вече и с увеличаването на продължителността на живота и на жени, и на младенства, които традиционно в момента са по-слабо представени на пазара на труда. Тоест тяхното включване би поне до някаква степен успяло да намали ефектите и влиянието на този тип процес на застаряване. Освен това е и възможно за бизнеса за застаряващото население, нали? Ами зависи за кой бизнес говорим. Да, разбира се, тъй като говорим за бизнесите, които са фокусирани около осигуряване на социални грижи, осигуряване на здравни грижи или пък създаването и поддържането на пенсионни фондове. Тъй като всъщност това е едно от част от решението, които аз виждам вече пък, които могат да дойдат от пазара. Тъй като застаряването по-скоро в повечето европейски държави поставя по-голям натиск върху публичната пенсионна система, докато ако успеем да се обърнем към по-скоро частни вноски, които да се финансират от пазара и съответно да имат индивидуални партиди на отделните хора, това би успяло до доста голяма степен също да намали този натиск, който очаква поне Европейската комисия в своите проекции.